Хайде! Дай умруците. Браво! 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 Браво на момчето! Дай пак и умруците. Дай умруците. Тук. Така. Браво на момчето. Така. Хайде, ритай пак, ритай. Ритай. Дай пак и умручетата. Дай. Жорка, дай моето момче умруците. Браво. Браво, моето момченце. Ей, си голяма работа, изпълняваш заповеди. Готов си за редник. Браво, моето момче. Татко и той е редник. Така че е спокойно. Хайде, ритай пак малко, ритай. Хайде, ритай. Котик. Така. Дай малко юмруци. Дай юмруците тук. Ей тук. Юмручетата. Дай, коти. Браво. Че си, ама. Рошлю. Сладък рошлю. Хайде пак, ритай. Да. Ай малко ръчички пак. Дай умручетата е тук. Вдигай ръцете. Точно така. Ще стане от тебе мъж. Истински. Дай ръчички. Дай ръчички тук. Ей тук. Дай моето момче и умруците. Хайде. Дай ги тук. Дай умручетата. Браво. Ей, ще дресираме, бе. На 3-тия месец, виж какъв си изпълнителен. Айде да отиваш да си сменеш гащите, да си миеш дупето, да се храниш и да заспиваш. Айде, моето момче. Чао.